съжаление, никой не подготвя планове, какво ще правим по време на криза. Говоря за здравна криза, говоря за икономическа криза. Вие сте на планове, вече нещо да правиш. Да, трябва да се направят планове, за съжаление. Всички говорят само за политика, бизнесът е оставен на страна, бизнесът страда адски много. Страда за това, че не се вземат решения в полза на бизнеса, в полза на хората. Вие знаете това, което предстои с зелената сделка. Все още не е ясно за българския бизнес какво предстои. Всичкото отгоре, за голямо съжаление, инвестициите са спрени в този сектор. Секторът свързан с позеленяването. Защо са спрени? Защото липсва нормативната база. Всъщност аз искрено се надявам, че във ваше лице вие ще направите тая промяна. Не просто да бъде въведена българската наука в българския бизнес, а да бъде защитена българската наука. Всъщност, последните години ние виждаме, че има наука на много високо ниво, но за съжаление тая наука отива само в чужбина. Някакси и служебното правителство се видя, че няма доверие на българската наука. То няма, защото не я познава. Аз съм сигурен, професор, че вие познавате много добре научните среди и вие ще бъдете човека, който ще ги въведете. Не в бизнеса, а в бъдещето на България и ви желая успех. Благодаря ви. Когато говорим за икономика на страната... Така кандидатът за народен представител от листата на ГЕРБ СДС за област Хасково Стефан Димитров обобщи пред кандидат президентската двойка, професор Атанас Герджиков и Навяна Митева, конкретните мерки, които трябва да бъдат предприети за стабилизиране на икономиката на страната и подобряване живота на хората. Герджиков и Митева пристигнаха днес в Хасково в очакване на дебат с президента Румен Радев, който така и не дойде. Малко по-късно Герджиков и Митева се срещнаха с журналисти и граждани, където бяха повдигнати важни проблеми, които тревожат не само жителите на област Хасково, но и всички българи. Сред тях са цените и нарастващата инфлация, както и разпространението на вируса на COVID-19. Пред кандидат президентската двойка Стефан Димитров обобщи част от пропуските в управлението на държавата през последните месеци. Ние, държавата, в рамките на тези 6 месеца ни обясни на бизнеса как могат да се възползват на международните пазари. Това беше златният момент за българския бизнес да успее да влезе на чуждите пазари, на европейските пазари, където ще може да предлага не просто услугите и продукта, а на добри цени. Така че тези цени, на които ги предлага, да могат да бъдат върнати като доходи на хората. Купуването и продаването на гласове е престъпление.